Задача първа е най-голямото от числата 5 по корен от 5, 3 по корен от 14, 11 и 2 по корен от 31 е. По принцип в тези задачи първо търсиме дали може да го оцелиме най-голямото число. Ако има нещо, което издава, примерно някое число да е видимо по-голямо от другите, тук в този случай няма. Тези задачи се решават как? Като вкараме числата, които са извън корена, в корен. И след това може да сравним числата под корен. Тук като гледам на ум не може да стане, така че нека започнем с първото число, 5 по корен от 5. И 5 като го внесем вътре в корена, трябва да стане 5 на квадрат и ще имаме 5 на квадрат по 5 или 25 по 5, 125. Корен от 125 на толкова е равен израза 5 по корен от 5. Сега 3 по корен от 14 да видим. По същия начин 3 го внасяме под корен. Как? 3 на квадрат по 14 под корен е равно на 9 по 14 под корен. Или това е равно на корен от 126. За сега 3 по корен от 14 е по-голямо от 5.